Ако си търсите яки игри, периферия, джаджи или книги, купете ги от OZON.BG с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес искам да направим нещо малко по-различно. Доста хора ме питат въпроси, свързани с видеята ми, например, как снимаш, с какво обработваш и така нататък, и затова искам да хвърля малко светлина по този въпрос. В този епизод ще видите някои интересни неща от типа преди и след и ще тестваме най-добрия обектив на Sony в момента. Затова, ако искате още от тази, да я наречем мини-серия, свързани с целия процес с видеята, пишете по един лайк на това видео и пишете долу в коментарите какво точно искате да видите. Знаете, че през лятото аз започнах да снимам с една от най-добрите камери на пазара в момента, а именно Sony A7 Mark III, от която ме виждате в момента, но тялото е само 50% от качеството на картината. Другите 50 и супер важно нещо са обективите. В момента ме гледате от 24 до 70 мм варио обектив с бленда 4, но имам и един 90 мм с бленда 2.8, който използвам за продуктовите ревюта. Тези близките кадри на фокус, които виждате, са направени от него. Имах нуждата обаче от по-светъл чувствителен обектив, димах с по-широка бленда, например на 1.4, затова събрах средства и си взех ето този тук. Това е 24 мм твърд обектив точно с бленда 1.4, а не е зум. И много сайтове го дават като най-добрият в момента от този клас. Това видео не е спонсорирано и за пари изобщо не си говорим. Просто иска да покажа на вас, драгите зрители, колко всъщност са важни тези обективи и обработката на кадъра след това. За целта съграваме и излизаме навън, защото времето е чудесно и ще сравним този обектив с сегашния, който използвам. Дайте сега да го разпаковаме и да видим какво се крие в кутията и как идва всъщност един обектив. Така, махаме. Естествено, имаме доста твърда и здрава кутия, защото това са лещи, стъкла трябва да се пазят. Тук имаме документацията и тук се крие първата опаковка, която е пакета. Оставям го на страна да видим от тук какво... книжките. Книжките и допълнително от всякъде е с тези пукащите найлончета, за да може да се предпази максимално. Така, махаме първия найлон, след което идва в тази супер яка чантичка, хора, забележете. Такава, където може да се сложите на колана и да се я носите за самия обектив, не за камерата. Хайде да отворим тук да видим сега какво имаме. Ето, показва се. Втора опаковка имаме тук. Чантичката е доста дебела и плътна за предпазване, но вътре се крие самият обектив. Имаме и за самата чанта за рамка, а и сенника, както аз ни викам. Добре, това ще ни е нужно и ще го вземем с нас, защото ще снимаме навън. И много хора се чуят, окей, за какво се използва, защото тук сте виждали с него и без него, но използвайки го, блокира част от лъчите, които ще се озоват на лещата и така ще предпазите да не се виждат тези малките пършинки, пък и контрастът ще е по-хубав. Така че за навън особено съветвам да се използва това нещо. Сега, аз не съм професионален фотограф, нито видеограф, обаче чета много и се опитвам това, което съм прочел, да го пренеса на вас, защото някой ден някой от вас може да се занимава с фотография и това са едни много първични стъпки. Има толкова професионалисти из YouTube, препоръчвам Питър Макина да гледате уникален, не прави страхотни неща. Пишете в коментарите, гледате ли го него. И други има доста интересни, обаче с ним забравям каналите, защото са някакви сложни имена, има някакви шведски и така нататък. Те хора, ето го самия обектив. Сега приближавам да го разгледате и вие. Виждате го в ръката ми колко изглежда. Не е голям и това е едно от най-големите предимства всъщност. Не е голям, но едно от най-големите му предимства, защото е лек. И може да се използва за влогване, няма да е примерно кило. Ами мисля, че беше около 400 и нещо грама и е най-малкият 24 мм в сравнение с тези на Canon или на Nikon. Така че сега ето го и неговето го в сравнение с другия 90 мм, който виждате в момента. Той си е голям. Така че, хайде се грабваме и да ходим навън. Ето и техниката, която ще вземем с нас на тази разходка. Имаме един видеостатив на Manfrotto, който ще позволи плавни кадри. Двата обектива, от които това е новия, а това е стария. Тялото на камерата, микрофона, разбира се, един сенник и горила пода за влогване. Вече ме виждате през него и със сигурност не съм го настроил както трябва, защото вънка е супер светло, в колата е малко по-тъмно. Но все пак пътуваме към най-голямото тепе в Пловдив, откъдето ще снимаме. Още в самото начало искам да направим един бърз тест. В момента наблюдавате кадри, които излизат директно от фотоапарата. Тоест, ако изкарате SD картата и я вкарате в компютъра, ще наблюдавате ето това качество. Забележете обаче какво се случва сега. Тотална промяна, нали така?
Само с едно натискане на няколко бутона може да промените тотално картината, както виждате на вашите екрани в момента. Снимането с леко по-сив профил ми дава изключителен контрол на цветовете, както и на контраста. Хубавото на апаратите и на обективите на Sony е, че и двете имат стабилизация, а това е една от причините аз да избера тази марка. И както виждате сами, картината си е доста стабилна, макар че не използвам гимбал, а джоби горила пода. Време е да започнем с първото приложение, а и главната причина да закупя този обектив, а тя е именно влогването. Знаете, че аз съм малко маняк на тема качество, искам да ви представя най-доброто. Затова избрах него, защото е изключително остър, а има много бърз автофокус. Това ще ми позволи бързо да изменям картината от лицето си към пейзажите. Например, като прекрасния Пловдив през зимата. Сега искам да разпъна статива и да направим пейзажно сравнение между двата обектива, които са на 24 мм. Ето ме как изглеждам и аз през 24-ката до 70 на F4. Пишете долу в коментарите кое ви харесва повече, а и също имайте предвид, че YouTube мачка малко качеството, но аз качвам този клип в 4K, така че насладете се на гледките. Качвам се все по-нагоре и по-нагоре, а гледките стават все по-прекрасни и по-прекрасни. Хайде да тестваме автофокуса и сега ще смена картината бързо. Как се справи според вас? Пишете долу в коментарите. Аз не мога да видя в момента, после ще го гледам като го едитвам. Сега да ви кажа честно, малко ме е яд, че не си взе гимбала, защото картината ще да станат много по-стабилни и по-хубави, особено ето така като ходя. Но пак трябва да се ребалансира всеки път, когато сменя обектива, а от това отнема някъде около 10-15 минути, ако нямаш късмет и 20. И най-накрая успях, вече съм горе на първата площадка. Виждате тука. След малко разпъна статива и правим още тестове. Изобщо не знам защо избрах някаква авантюристична кози пътеха с цялата тая техника, която мъхлих, беше направо ужас, защото през цялото време трепера да не ударя някъде нещо, стативи, тук съм с чанти, обективи, зор, ама вече съм на царския път. Вече съм на върха на тапето и е малко ветровито, за което се извинявам на микрофона, но пък светлината е достатъчно добра да ви покажа един друг мод, който се нарича S-Log 3 и се използва доста често в киното. Имайте предвид, че Sony-то снима стандартно видео, а не RAW, което ограничава малко по-лесно обработката, но за да снимам RAW ще трябва да се разделя с около 50 000 долара за RED камера. Долу в описанието оставам линк за PayPal Donation, ако някой иска да помогне да си закупя RED камера. Нека да тестваме и боката на двата обектива, затова се приближавам съвсем леко. Сигурно вече се питате какво е бока или ме упреквате, че се казва bokeh, но всъщност това е замазването на сцената зад обекта в кадър. И всъщност, колкото е по-широка блендата, толкова по-добре е и боката. Сега ме виждате през новия обектив на 24 мм, блендата е напълно отворена на 1.4, скоростта е 8000, а ISO-то е 100. Сега съм презварил обектива отново на 24 мм, но този път напълно отворена бленда тук значи 4, отново ISO-то е 100, а скоростта е 1250. Другото приложение на този обектив ще е за анбоксинг и ревю видеята и по-точно сцените, в които аз стоя на бюрото. Бързият му автофокус ще ми позволи да вдигам продуктите пред себе си и те да фокусират максимално бързо, както до сега отнемаше малко повече време. Затова дайте да тестваме ето този продукт тип ПВ, който има гениалното свойство да се групира и да се превръща в път. Направо уникално! Хора, може да си го закупите от ozone.bg и не забравяйте да използвате промокода Клаша за 10% отстъпка! Майтап си правя, дайте да продължаваме с тестовете.
Сега съм затворил напълно блендата на 16 и би трябвало и аз да съм на фокус и сцената зад мен да е добре фокусирана. А сега блендата е максимално отворена на 1.4 и виждате зад мен как всичко е размазано. Трето приложение на този обектив е за топ класациите, фактите и нещата, които не иска да знаете, където стоя изправен пред камерата, точно както в момента, и се надявам чрез него да фащам своя образ по-детайлно и специално по краищата ми, защото искам да махам зеления екран по-добре, да няма това зелено очертание около мене, където е доста досадно, а и също трябва скоро да сменям рамките на очилата си, защото отразяват зеленото и се получава нещо като дупка, което е адски дразнещо. Вече се връщам надолу, защото останах на върха около 2 часа да снимам. Днес е уникално, мястото е перфектно и всички, които посещават Пловдив, трябва да скачат на най-голямото тъпе да видят просто какви пейзажи се разкриват. Сега снимам малко срещу светлината, затова камерата съм насочил малко по-долу, защото слънцето не е хубаво да влиза директно в обектива и най-вече да се отразява на сензора, защото може да го нарани. Сега да поснимем малко кадри, в които ходя, а по средата ще пусна една линия. Отляво ще виждате необработеното видео, а отдясно след като е минало програмата. Сега в момента съм на шара на сянка, което е винаги малко по-трудно за снимане, защото лицето ви ту е осветено, ту не е осветено. Затова съм оставил малко по-широка блената, да видите как е при сянките и при слънцето. Да, сигурно кожата ще ми е чисто бяла, когато се освети, но това е положението. И така, приятели, надявам се този мой тест и експеримент да ви е харесал. Ако е така, поди мощен лайк на това видео и не забравяйте да се абонирате за The Clashers. Имайте предвид, че аз не съм професионален фотограф или видеограф, просто съм любител, който чете много и се интересува. Надявам се и за бъдеще да мога да споделя моя опит с вас. Чао и до нови срещи!